Преди малко качих клип как представям разбъркването на Dynamo CyberCut. Както може би повечето от вас знаят, по принцип се изпълнява с 4 пакета. В клипа, който качих преди малко, го изпълних с 6. И сега ще ви покажа моята версия, която аз я измислих. Тя е с 7. Нека да пристъпим към представянето. Мисля, че тази версия я прави и Dynamo. Това е, понеже мисля, че HyperMagic ми беше предложил да направя CyberCut с 8 пакета. И аз много исках да го направя, обаче в интернет не можах просто да намеря такова нещо. И сега ще помоля HyperMagic просто да напише, ако гледа този клип, да напише в коментарите някакъв линк, например, за клипче, в което се представя и се обяснява CyberCut с 8 пакета. Защото аз, докато правих стандартното CyberCut, си мислех за различни версии. След това видях версията на 52 Cards, която е с 6 пакета, взех да я правя и нея и аз исках да си измислям все повече и повече и реших да си измисля с 7, така с брадичката. И както казах, ще помоля HyperMagic да напише в коментарите линк, в който се представя CyberCut с 8 пакета. Така, това е от мен.